И здравейте хора, аз съм Скелетър 305. Сега ще ви покажа как да си направите корабче с комини. Взимате си ножица и лист, който го правите на квадрат. Лист. Квадрат. И както ви е така квадратът, после го обръщате ето така. Обръщате го ето така, за да ви се получи ето това. Ето това. Така, така, ето. Долу. Сега всеки ъгъл трябва да отиде в центърът. Най-важното нещо е ъглите да отидат и да се ориентирате в центърът. Ето така трябва да стане първо, после. И ето така го прегъвате 3 пъти. Но аз ще ви покажа как да го направите, защото така не е правилно. Сега, прегърнали сме го един път. Обръщаме го на другата страна. Ето така. И пак прегъваме. По същият начин. И после пак така. Ако не ви се получи, гледайте го още един път, защото това е един ориган, който е един от най-трудните. Това сме го прегърнали втори път. И третия път го прегъваме ето така. Пак по същият начин. 3 пъти трябва да го прегърнете по един и същия начин. И ако се чува нещо, това е от брат ми. Ако знаете, да го нараб. Той сега играе на някаква игра. Но сега ние правим корабчето с комини. И като сте го прегърнали третия път, обръщате ето така. Взимате си нещо остро и правите коминчетата. Само че хора, малко така. Ето така. Първото ви коминче. Ето го. Така. После пак така, хоризонтално да е, срещу този комин трябва да е и другият комин. Ето така. И ето ги двата комина. Този и този. Вижте как съм ги направил хоризонтално така. Един срещу друг. После хващате ето тези ъгълчета. Хващате ги така. Хващате ето тук, тук и тук. И прегъвате ето така. Чакайте малко хора. Ако не ви се получи, сгънете го както беше и пак го направете. И ето. Това трябва да ви се е получило. Ето го моят кораб с комини. Ако не ви се е получил,
имате още много шансове и не се отказвайте. И ако ви е харесало клипчето, абонирайте се за мен. Аз бях Скелетън 305 и чао!